смятаме да храним 2,30 дълбочина към тръстиките. Имаме рибни аромати, рибите бягат в тръстиките, което прави сектор още по-интересен. Насам. Оха! Чай да налувам бутушите, поне тъж да спася. Вторият е още на въдицата. Нормален бивак. Имаме си поредни евърчен. 4-5 метра на петното с 2 метра дълбочина. Ето. Добре, ще го защитим да видим какво има там. Имаме рън на малко по-хубава риба, която влиза вече в другата въдица. Няма дебни си тези другите тръстики да се не види. Къде отиде, бе, брат? Много наляво влезе. Ние разкопахме да язовира на човека, той ще ни изгони в камъни вече. Затова ли се записахме, приятели? Много сериозна риба, оттатък се показва отгоре. Ето го е. Защо се на нас, бе? Имаме хубава риба, приятели. Ох, Боже Господи. Сменихме малко стратегията на тази въдица, влезе по-навътре, влезе по-дълбоко, ще ви разкажем. Във водата не знам колегата дали успял да снима, разменяхме се отпред, отзад. Добре, поспил. Да кажа, че това може би не е последната. Здравейте отново на новото ни приключение. Вие сте с канала на Карл Страйф. Аз съм Трифон Иванов и в момента се намираме на Кулеков лейк. Това зад нас е сектор карантината. Здравейте и от мен, Иван Иванов. Предстои ни, надяваме се, един интересен риболов на този хубав язовир. Не познаваме язовира, не сме идвали, не познаваме и сектора. Каквото сме видяли по интернет, това е нашата информация. Разпъваме бивака, влизаме да разгледаме дълбочини, релеф и какво представлява сектора пред нас. Правим някаква стратегия и ви държим в течение как протича нашият риболов тук. Останете с нас, за да видите какво сме сътворили. До скоро! Ай, да разпънем къщата! Чакай. Оп. Ще я пусна. Сега е тук. Опа. Тъй като ви казах, че информацията не е само от интернет, който сме гледали, виждаме, че тук се прави хубав риболов на лафтерчета. Ще пробваме, ще стартираме може би с 3 лафтери на въдиците, ще видим, още не съм мислил, но от двойките кухи, които използвахме до момента, 2 от въдиците съм си ги направил с 4 кукичка. Тази е на Fox. Тази е кранка на корда. Ето така изглеждат монтажчетата. Изцяло опростен с гумичката. Знаете, малкото възелче, за да мога да си добавям за да мога да си добавям различна стръв. И тук последната ще използваме кранк двойка, който може би ще направим снежен човек и ще видим какви предпочитания ще има рибите. Трите монтажа са комбирик, които ще използвам аз.
и ще видим какво ще стане. Сега ще влезем в лодката да разгледаме дълбочините. Вече сме готови за този етап. Идея как биха на риба една дробна, така като са позатворили малко, да са концентрали. Наистина кажи, папа. Не било да си миша пържи фили. Късметлийското. Да видим. Направихме манипулацията с лодчицата, влязохме да разгледаме. Това, което имаме като решение за момента, набързо ще ви разкажа. Влязохме точно срещу онези тръстики срещу нас. Може би на 5-10 метра от тях към нас имаме дълбочина 2,30 и още 5 метра насам е 2,50-2,60. Смятаме да храним 2,30 дълбочина към тръстиките. На около 10 метра от тях към нас. Тук насам, вече в този край на сектора, може би на 30-40 метра от дерека, от стълбът насам ще ни е последната въдица. Там имаме дълбочини от 3,40-3,50, може би ще вкараме на тази дълбочина, за да имаме въдици на различни дълбочини и да видим рибата как се движи. И тук ще имаме, едната въдица ще бъде на малко по-къса дистанция, пак на същата дълбочина намерихме петно, което е също 3,50. Така че там се придържаме към 2,30, тук се придържаме към 3,50. Ще видим какъв резултат ще даде. Пробваме за начало. Пробваме 5 вида храна. Като стръвта сме си направили от същата серия. Имаме рибни аромати, имаме комбинирани рибни с сладки. Тук имаме нещо, което ще тестваме за момента. За първи път си го правим и е интересно и на нас какъв резултат ще даде. Продължаваме да ги разбъркаме, заедали сме ги с ликвид. Знаете, вече обяснявали сме, че предпочитаме, когато ловуваме на арендовани водоеми, да заливаме стръвта с ликвид непосредствено преди да започне риболова, за да има по-бърз и мигновенен ефект, тъй като това се търси в случая. И така, доразбъркваме храната, вкарваме въдичките и започваме да очакваме резултати. Както говорихме, тук на двойката кука съм направил снежен човек. Тук сме сложили едно автърче и тук едно легнало 20 мм топче. При колегата горе-долу нещата изглеждат по същия начин, само че с две легнали топчета. Ще разделим петната, пак ще ги храним, всяка въдица ще се храни с изцяло топчето, на което се лови на нея. Няма да ги умесваме. Предния път даде добър резултат. Доволни сме, доста често си го практикуваме. Има и случаи, в които ги умесваме, но за първи път сме на водоема. Искаме да видим разграничаването между отделните видове топчета, които използваме, и ще го направим по този начин. Така, почваме да вкарваме въдичките. Малко да ви разкажем какво се случва до момента.
Часът е 5:20. Хвърлихме въдиците, както ви обяснихме в предното изказване. Прехвърлихме ги в 3 часа. Имахме 2 пипания на колегата на стойката, която се намира в по-дълбоката част на 3,5, както ви казахме, метра дълбочина, и едно пипане на моята най-лява въдица, която се намира най-към тръстиката. След което прехвърлихме, не точно преди да прехвърлим въдиците, колегата имаше един много такъв мазен, готен рън засечка, никой от среща. Но все пак е някаква индикация, че има риби по нашите петна. Завъртат се от време на време, имат интереси към стръвта. Ударът беше на розово лафтерче рибно. И преди 20 на минути имаше втори такъв удар, не припипване, удар. Но докато стигнем до стойката, даже не сме и засечели, защото спря. Пак на същото розово лафтерче. Това, което смятаме да направим е, ако нямаме удари, казах ви в момента е 5:20, ако нямаме удари до 7 часа, ще пренанесем въдиците, слагаме малко по-голямо количество храна в момента и умишлено с лодката ги пускам, нали, особено моите стойки могат много лесно да се набележат, тъй като ги пускам до тръстиките на може би 10 на 15 метра от тръстиките и съм си набелязал точки. И така малко ги разхвърлям ляво-дясно всяко пускане, за да може да стане петно, да не е точно концентрирано на едно и също място. Поне това ми е в главата в момента, надявам се да проработи. На колегата стойката се ориентираме изцяло по релефа, който сме си набелязали в началото. И горе-долу по отсрещния бряг, но ориентиране е изцяло релефа, нали, посоката и вече самата дистанция не е релефа, който търсим на дъното. Това правим за момента. Това се случва за сега. Ще се виждаме при резултати. Дано да е по-скоро, защото знаем, че ще имаме резултати. Въпросът е да не закъсняват много. И така. Почиваме си. Времето е страхотно, за разлика от предния ни излет, който е гледал. Беше страхотен вятър. Ама наистина страхотен вятър през цялото време, с изключение на нощите. Но пък за сметка на това се получи един много хубав риболов. Най-вероятно вятъра, вкарвайки допълнително кислород в водата, активизираше рибата. На нас не е неприятно на брега, но за рибата може би е индикация. И така. Но за момента времето е страхотно, така и го дават. Ще направим всичко възможно да активизираме някои от хубавите кадърни екземпляри за язовира. Секторчето е много готино и много интересно. Вляво и вдясно има тръстики, които по принцип по предварителна информация и по клипове, които сме гледали, виждаме, че рибите се набиват там, а преди малко се запознахме и с управата на язовира. Той предупреди също нещо, нали? Че рибите бягат в тръстиките, което прави сектор още по-интересен. И така, харесва ни местенцето, очакваме риба, очаквайте и вие включване. Първа рибка, бе, приятели. Като че ли изглежда да не е много голяма. Започва да си прави характерните движения, да влиза в Не е така, не е така. Насам.
Добре, излези. Интересният сектор. Защо мъча да я прикарам тук? Ненормалник. Ето го е. Първият ни красавец. Може би около 5-6 кг, не знам. Излезе на снежния човек, който ви показахме в началото. С жълто попъпки отгоре от същата серия. И така, хранихме си петната. 3 пъти пренасяхме, знаете, видели сте. Това е резултата. Рибата започна да намира нашите петна. И ще видим каква ще бъде резултата. Разлях ли узото само да тъпа там? Казах ти, че като го разлея, няма да изчака. Опа! Ай, този красавец да си ходи. Невероятни. Опа! Който ме направи дармадан. Първа рибка, като цяло за нас на язовира, на сектора, на излета. И сме щастливи. Всяка рибка в началото, знаете, е важна, защото е ориентир. Какво желая рибата, към кои места се придържа, към кое петно реагира добре. Така че дребна едра, тази е средна и е много добър старт. Е така. Станете с нас, надяваме се за още удари и за по-големи рибки. Чао за сега. Имаме двоен удар. Изведнъж моето се набива в драките. Оха! Чай да ловам бутушите, поне тъж да спася. Влезе ли вече както трябва в драките? Дай, чай, влезе и ще ми я подеш. Капанци долу, ниско как старейшината. Да, водиш. Тя върви под другата. Не, аз ги виждам. Та се разплетох. Йо, тук е маник. Ела бе, бесен. Дробинето.
Ела, красавица. Ела, препадка. Опа. Така. Хоп. Това ни е третия удар. Вторият е още на въдицата. Влезе в тръстиките. Аз се мъчим да го изкараме. Чакаме, ако може да излезе. Ако не... Обаче този грам не обича снимки, бе. Чакай, мой домче. Грам не обича снимки този. Това излезе на розово. Не, всъщност това е на новото топче, което казахме, че ще тестваме. 20 мм легнало топче. Пускаме го да не се мъчи рибката. И ще видим какво ще направим с другият. Ще скъсаме ли въдицата, какво ще стане? Ще видим. Тръгна много тежко и влезе в тръстиката. Не можах да направя нищо. Ще проверим. Ай, дай. Ти си човека. Айде. Двойно рънче, бе. Почваме да ги събираме на петната. Ще стане работа. Сега да видим какво става с другата ми въдица. Този мръсник не изигра. Обаче ни остави по нея монтажа. Няма значение дали е навънка или не. Важното е какво се случва на пятната и важното е какви, че провокираме интерес. Добре, приятели. Имаме раздвижване, което е много добър знак. Правим въдичките и връщаме обратно. Тази, която сега освободихме, тръгна на много готин рън. Влезе си директно в тръстиката, още при защитени тръсна 2-3 пъти. И влезе в тръстиката без да успявам да я спра по някакъв начин. Може би беше хубава риба, не знам, но въдиците са и близо до тръстиката, така че правим ги, пускаме ги и очакваме нови резултати. Айде до нови срещи. Това вече е интересна работа. Айде. Тази беше културна, бе. Влези. Влези в сектора без да се прави на интересна. Но е мъничка. Тя затова така. Розовият лафтър, риба и чесън ни дава резултатче. Ей, този красавец. Сега ще го изтеглим. Изненадани на чесновия лафтър. Абсолютно приятна борба. Не ни създаде проблеми. Сега ще го претеглим и ще ви кажем горе-долу какви килограми тежи. Започва да се получава хубав риболов за нас отново. Около 11 кг риба. Ето. Да. Добре. Много красива. Много готина.
Отиваме да си я пуснем, да си почива и благодарим за това, че ни навести. Определено имаше нужда да мине време да си захраним петната, за да се работят и да започнем да правим някакъв риболов. Но в момента... Айде, приятелю! Браво! Но в момента ударите са... Ето 12 часа нанесохме. Сега е 1 часа. Горе-долу, само да изключа това да ни пречи. Горе-долу в рамките на час и половина имаме двоен удар. Едната риба се откачи, другата я видяхте. И това е третата риба за час и половина. Преди това имаме още една изкарана видялистия. Риболова започва да се получава. Много силно се надяваме да успеем да накараме рибите да бъдат активни на нашите петна и през деня, за да можем да направим кадри. Сектора е много интересен. Както сте видяли вече, някои от вас може да са запознати. Има доста тръстики. Там има 2 джоба, в които рибите се стремят да влезат при удар. И нещата са много интересни. Сектора много ни харесва. И започваме да постигаме резултати, което много ни радва. Правим ваечката, вкарваме я и ако нищо ни събуди през нощта, тъй като лягаме, ще ви държим в течение. Ето това е монтажчето, на което излезе последната рибка. 4 кукичка кранк и малко автърче розово, риба и чесан. Вкарваме го и очакваме нови изненади. Рибката беше много готина. Нормален дивак. Дивак, защото не спря. Много го откача 2 минути стана. Ни събуди 6 часа от стойката на колегата в по-дълбоката част. Зле на риба с плодове. Пускаме го обратно и след малко вкарваме и въдичките. Нека малко да се разсъним. Ще го притеглим да видим колко тежи този красавец. И така. Айде. Продължаваме напред. 8 кг риба. Готино доброто. Ут излезе лесничко. Държеше се в средната част на сектора, няма проблеми. Кипнахме го. Видяхме, че е прилична рибка и филката. Скок. Няма. Срезах монтажа накрая да не му разраняваме устата. Много див. Половин час откакто хвърлихме въдичките пак, защото избрахме да постоим. И има някаква рибка на линията. Отпусна, не знам колко е голяма, защото най-голямата ни риба си заплува директно към кея и си влезе в кепа без да каже нищо. Така че ще видим тази колко е голяма. Състезател. Рали състезател. Защо ми изкара връзка? Това ни е първата риба за този изгрев. Добро утро всъщност. 6 часа имахме друга видялистия, обаче не беше изгряло слънцето. Така че добро утро и стартираме днешния ден с рибка. Надяваме се следващите да са по-качествени. Останете с нас да разберете.
Имаме си поредно ударче. Леко. Отново на розовото лафтерче. Явно ароматът и цветът им харесват. Ние ги храним и с чеснови топчета. Чеса и риба. Чеса и риба. Риба и чесън. И явно и храната и самото лафтерче се харесва на рибите тук и сега. Не вижда някаква много сериозна риба. Вторият ден стартира преди няколко часа за нас. Въдичката, която през нощта даде най-много резултат, розовия чеснов лафтер, сега изкара две дребни рибки. Спрях царевицата на петното, за да видим дали по някакъв начин ще намалят тези удари на по-малки рибки. Иначе започна да има активност, както ви казах по-рано, на тити на въдиците. Лявата му въдица я вкарахме при мене, там на тръстиките, а средната и дясната забелязах един много хубаво като островче, тук пред нас точно, от 2,70 м, започва да изплетнява и стига до 2,30 и ние точно на 2,30 сме ги пуснали, може би два пъти разстоянието на тръстиките, и 2,5 пъти тук, не е много навътре. За момента вече час и половина нямат пипани, но ще ги поддържим там, може би ранния следобед ще ги прехвърлим, за да можем да захраним това петно, да пробваме вечерта, тъй като неговите бяха по-навътре там към дерека, малко вляво от него, от стълба. И нямаха пипане на тях. И пробваме просто да променим позицията, може да ни вървят риби оттам. Ще видим, ще разберем. На едната си въдица от легнало топче едно, минах на 2, защото имахме удар сутринта. Рибката беше прилична, може би 5-6 кг, вече се обърквам. И сложихме две такива топчета и сме я вкарали пак към тръстиките. Започнахме от предният излет, знаете, че семената си ги държим отделно от топчета, за да можем да ги спрем, когато обяснявах, няма да се повтарям. Какво исках да ви кажа? Започнахме да храним с семена, като дойдохме, стартирахме само бързи бавни топчета и рибна пилета. Но имаше един такъв момент, в който имаше затишие, може би първите 6-7 часа. Имахме няколко плахи удара там, разказал съм ви за тях и просто реших, тъй като вадим въдиците и виждаме, че има такива насъбрани листенца, разни стари водорасли, които са почерняли и самото дъно е черно. Иначе сравнително няма тиня. Особено тук в ляво, секторчето си е добре и като гажа и с бутушите не е толкова тенисто, готино е. Но по това, което излиза по ловата и по монтажите без риба, когато презареждаме, виждаме, че дъното е черно. Преобладава черният цвят и решихме да вкараме царевица за цвят. И то половин лопатка. Лопатката не е мъничка, половин лопатка, просто да има цвят на петното, освен атрактантите от топчетата и от всичко, което се получава на петното, да вкараме и някакъв цвят. И през нощта започна да дава много добър резултат. Но явно изглежда, че събрахме и дребосъците и лафтерите, които ни бяха най-резултатни през нощта. В момента ги атакуват дребосъци. Ще пробваме да намерим вариант да ги прескочим. Спрял съм семената на петното. Продължавам да вкарвам на същото място.
Ако продължат, ако повторят може би още 2 такива дребни рибки, защото изкарахме няколко без да ги снимаме, сега няма смисъл да снимаме такива рибки. Просто ако продължи така, освен че нали, сме спрели семената, следващото нещо, което ще направя, ще пробвам нещо, което проработи на предния ни излет. Ще пробвам малко въдичката да издърпам към нас. Хем петното, което съм направил, ще остане отзад и рибите идват от тук и ще минават първо през тръвта. И хем ще я вкарам малко в по-дълбокото, защото там е така, нали, ние в момента тук са тръстиките, ние вкарваме тук, а тук е малко по-дълбоко. На предния излет даде резултат това преместване 4-5 метра на петното с 2 метра дълбочина. Ето, имаме ударче, пак на същата въдица, може би пак отпуска. На предният риболов даде резултат това нещо, като вкарахме въдицата в по-дълбокото. Най-вероятно ще пробваме и това, ако продължим да варим такива дребни рибки от това петно, което в момента не удари всъщност на средната ни въдица. И това е от нас за момента. Надяваме се да се забавлявате с нас. Тръгнахме, нали, пак малко така опознавателно от тук там. Но смятам, че напипахме стратегията и през нощта направихме един хубав риболов. И следващата нощ също е пред нас. Останете да видим какво ще направим. Надяваме се на някой по-елитна рибка. За момента сме стигнали до 11 кг. Казвайте, ще кови до един час. И бурунчето намери равно. От 2 метра и половина изпитнява към 2,30, а пък преди 2 метра и половина 1,70. Това е точно на учебник. Знам дали ти вижда. 1 час и го сметнал едно. Има време на касна. Няма да ги слушате едната. Давай, ти ще трябва да се играе. Аз ще видя се прииската да попувам. Добре. Ако видиш, че чуих духов инструмент, нещо включи камерата, идвам. Как да го приема? Как да го приема това самопризнание? Имаме някакво много мазно ударче. Едвам подскача, ето вижте. Това е на 2 20 мм топчета. И най-накрая се обади. Добре, ще го защитим да видим какво има там. Ето, играй си. Дали се закачи някъде? Не усещам някакво натрисане. Какво е това, бе? Това и като закачка не се държи, бе. Да не сме закачили някой от сумовите тук. Откачи се най-вероятно. Та ли беше закачка или беше някоя риба, която се откачи, не мръдна. Не мога да кажа, обаче беше мазно ударче. Тинк, прави си съседната въдица да я вкарвам и само чувам как аванса до мен штрака, обаче е толкова финно, че сигнализатора на максимална чувствителност не може да го отчете. Само тик. Добре. Хубаво. Ай на новите ни топченца. Дропи риба.
Ето, преди малко ви обяснявах за този тип цвят на водорасли и изгнили тревички ли е, листенца ли е, какво е това. Но вижте какво е черно, чак по пръстите ми остава черно. Затова ви казах, че сме решили да вкараме малко семена за цвят. Ето, то даже остава черно. Иначе ето я стръвта. Да ви очистя. На която ни удари. Но не успяхме да го извадиме. Нищо, ще заредим наново на същата стръв. Так му щях да си вкарвам съседната въдица, сега ще ги пусна и двете. Перфектно. Ай, при резултат ще се видим. Реших да направя с розовия лафтер. С малко по-голям лафтер, едно снежно човече с легнало топче чесани риба. И може би 10 минути откакто пуснахме въдичката, имаме рън на малко по-хубава риба, която влиза вече в другата въдица. Много гадно влиза в другата въдица. И няма контрол. Няма дебни си тези другите тръстики да и са ни види. И сигурно ще ме вкара за тях, не мога да я обърна до тук. Ти ами да си гъщи резона, брат. Няма тишка и отиде отзад. Ти са предъни с мене, бе, човек. Да си кажа, аз не знам дали ще мога да стигна до там. Къде отиде, бе, брат? Много наляво влезе. Ела дръж въдицата. И после ще излезе с акордеона. То хубаво, братче. Вече минаваме вода. И къде е сега? Само напред, ето и камчето. Напред разчиствай с ръка. И стъпай внимателно. Ето тук се заставя, се върнем за него. Ние да пробием веднъж, ще се върна. Опа! Още много навътре, бе. Още много навътре, бе. Когато не трябва, не се откача, ама те сега когато трябва да се вкажи. Кое? Първеш монтажа, бе, човек. Дръж да се върна за типа да не се вършне после пак. Ние разкопахме да разбира на човека, той ще ни изгони с камъни вече. Няма, бе, как ще не изгони, като не му чистим такова. Какво му чисти? Ти има шит. Ау! Не, бе, шегувам се, дай. Не, бе, то ти си да го крак, аз не. Дай. Къде го видя само от края, аз не можах да разбера. Защото аз на филм, че много близо ще стигнем и там ще стане до гърди и ще се остереме и двамата.
Защото тук ето става по-дълго. Дай наляво. Но то тук е същия. Има. Само да вижте. Търсене на Немо. За това ли се записахме, приятелю? Вижте, излизаме. Още малко. Какво излизаме? Аз вече ми прелива над гърди. Стой са. Да видя къде е рибата. Така открихме необетованата земя. Виж къде е рибата. Къде е то сега? Кордата, виждаш ли? Тя е по-вдясно. Не се откудна. Ей, там. Виж къде се набива. Ляво. Чакай, че. Но тук има някакъв голям дънер. Гледай пък защита. Не мога кипа да потъне. Избута го. Добре. Чудесно. Защото вече тук става над гърди. Ето, нищо сега. О, тя отсреща. То тук, в това ограниченото място, много малко неща можеш да си позволиш. Всичко е пръчката, човек. Какво направим тук? Освен търпение. Добре. Виж как си прави път, сега ще излезе и ще си мъкне. Да. Хитра. Мръсница, сцепена. Нищо. За интересите му. Това е част от играта. Иначе тогава ще да си измия краката. Трябва да сте диви и щастливи. Щастливи, няма значение какво става и къде е рибата. Важното е, че сме с... Тръгваме наобратно. С сейфти монтажи и рибата ще се замине. Ние си живи здрави. Кое пак е? Аха. Ще дойдем на думата. Да ние мурове, къде са покажи там горе. Стри. Обърни се, бе. О, еса! Малко ще натисна твоите човека, ама лекичко само. Да не ги прескачам. Много сериозна риба, оттатък се показва отгоре. Това по принцип е поведение на амур. Ох! Обаче ще видим дано не влезе нататък, защото... Не, молят се. Я ми я дай тук каменетите. Аз ще я взема.
Дай ми го да я кепна тук в дълбокото. Пускай. И вкарахме я в сектора, човек. Сега остава да не се откачи. Сом. Че си го ведо. Чакай. Кила. Горе-долу чисти 10 и малко. Ето го е. Защо се на нас, бе? 10 кг маймун ме дигна доста адреналина, защото помислихме, че е някакъв огромен шаран. Искаше пак да се набива там в тръстиката. Затова скочих кащеризона бързо. Влязох до гърди, докъдето е възможно. И почти без никакъв аванс го върнах в сектора. И така, заснели сме, може би ще видите, част от ваденето, ударени на същото топче, на което ни удари и на стубата сома. Извращението, лютато с шоколад. Само че тук беше под формата на снежен човек. Звъннахме на управата, понеже знаем, че на места искат да ги чистят сумовите. И след негова информация, да знаете, пуснал ги е нарочно тези красавци, за да изчистят плевелните шеранчета и да можем да ловим само хубави риби. И този си заминава. Много кеф. Добре. Това топче може да му излезе и ново име. Не знаем още. Хайде, нощта първо започва за нас. Перфекто. Отново имаме хубава риба, приятеле. Не съм аз. Коя е, бе? И ми фърляй телефони и финери. Ох, Боже Господи! Ох, Боже Господи! Оп. Обърни. Така. Вие какви сте мръсници? Какво стана там с моето петно? За кого съм дошъл аз? За вас е ли? Ето един малко по-малък на друго топче обаче. На новото, което направихме. Явно са влизали на петното. Ей така. Този е може би около 8 кг, малко по-малък е от другия. Няма да го теглим, че има един хубав голям шаран в люлката. Ще отделим внимание на него, но това е резултата от двойния рън. Сома е тук. Шарана е в слинга. Пускаме го този красавец и ви показваме рибата на колегата. Много си харесвам люлката, знаете.
Айде, маймуно, индей ти идва повече. $14 килограма. Може би чисти. Ето го, приятеле. 14 килограма. Излезна снежен човек. Лафтър чеснов розов с чесново легнало топче. Сменихме малко стратегията на тази въдица. Влезе по-навътре, влезе по-дълбоко. Ще ви разкажем. Но това е резултатът. Опа! Пускаме тази красива риба. Във водата, не знам колегата дали успял да снима, разменяхме се отпред, отзад. Стана мръсен мармалат. Обаче успяхме да се справим и сме много щастливи. Да. Ох. Айде. Тръгва си. Маймуната. Голи. Ето този гол красавец ни събуди на въдицата на колегата. 2 часа е. Легнахме към 12 и нещо. И сега страхотен красавец, може би около 10-11 кг. Страхотен. На обикновено лигнало топче. Риба и микс плодове. И така. Вчера имахме на това топче един хубав гол красавец. И сега пак колегата си го обичат голите шарани. Той принцип има повече фанати голи, отколкото успести. И така. Третираме го с антибиотики и го пускаме този красавец. Много готина красива риба. Много готини рибки. Си вадим на колеков лейк. Так от не. Още сме малко заспали. Но по една готина красива качествена риба. Погледнете го само. Отново успя да го владее положението и да вкара в сектора. Айде да видим сега. Всъщност това има предпоследната въдица. Поукусил се малко. Хоп. Гол шаран, разбира се. Поредният голюга. От моите. Още една рибка. И на фон се случва магията. Добре. Пусни я това. Добре, пускай. Ще да кажа, че това може би ни е последната риба
за този излет, защото гледаме. Приятели, вижте какво ни се случи. С нощи тази въдичка се обади веднъж и понеже тук е характерно, защото има много прилепи тук в храстите и прилепите понякога удрят. И тази въдичка се обади към 2-3 часа може би. Веднъж пип, станах, проверих нищо, но може би се е била закачила тая риба и си имахме зверски удар. И който в началото, като го поведох, може би първите 50 метра вървя много тежко. И после изведнъж отхлаби. Аз мислих, че рибата се откачила. А вижте удара на сома. Вижте. Това са четките. Тук рибата е обелена от всякъде. Много интересно. Ето. Сома най-вероятно е активен. Видяли сте, вчера изкарахме 2. И сега е това. Ето, погледнете какъв удар. Добре, пускаме рибката. И официално това е последната рибка за нашия излет. Нямаме въдици навънка. 8:05 е. Започваме да прибираме багажа, тъй като 10 часа трябва да освободим сектора. Нека да пуснем рибката. Айде. 10 часа трябва да освободим сектора, защото има други рибари след нас. Набързо да обясним за предпочитанията на рибите, които имаха по време на нашия излет. На абсолютно всички 5 вида топчета, за които говорихме по-рано, имаме удари, имаме изкарани риби, но най-отличителният аромат, който рибата се търсеше, беше чесъна според мен. Рибно топче с аромат на чесън. Легнали топчета, комбинация легнал топче с лафтър. Само лафтър, то на тях не бяха най-много удари от риби, най-големи предпочитания. Най-дребни риби също. През деня, когато останеш само на лафтър, дребните шаранчета ги вземаха, но вечерно време явно дребните се издърпваха. Едрите шарани влизаха на петната и тогава лафтъра и комбинацията легнал топче с лафтър даваха много хубави резултати. Видели сте. Това можем да дадем като информация. Язовира е много готин. Има много хубави риби, борбени и ние си изкарахме невероятно. Това е информацията за стръв и аромати, които можем да ви дадем за момента. И така, приятели, нашия излет току-що приключи. С 2 думи за сектора. Аз бях от тази страна, както вече сте видяли. Аз нямах такова количество риби като Ванката, обаче някакси, според мен, са по-добри. Сега той ще каже. Да. Той имаше повече количество, там навътре насаше. И като цяло самия сектор е изпълнен с всякакви преживявания. Видяли сте как се борихме там навътре. Няма да разказвам. Но със сигурност е един запомнящ се момент и ще ни остави хубав спомен. Да, секторчето наистина, както каза Тити, е много готин, защото предразполага за малко по-интересно преживяване, малко по-сериозно напъване, по-хубава борба. Тичахме натам по поляната, за да може да пазиме рибите да ни влизат в тръстиките, защото като влизат става страшно, видели сте. Но секторът си има своя чар. Аз съм много доволен. Спретнахме си още едно невероятно приключение. С нощи вече сте видяли доколкото сме успели да снимаме, защото по едно време стана мазало. Но имахме двоен рън от 8-9 кг сом на моята въдица и един 14 кг люспак на Тити на въдицата и стана много интересно. По едно време му се скарах да фърли този телефон, защото почна да ми режи врата с кордата. И аз викам, какво става? И се обръщам и го гледам, той се мъчи да настрои телефона. Да, ясно, ако бяхме заснели тези неща, ще е много добре, но колкото сме заснели, сте ги видяли. Борихме се и там, правихме някакъв път през тръстиката и това сте видели. Общо взето спретнахме се едно невероятно приключение за двете нощувки, които бяхме тук. Силно се надяваме да
да ви харесва това, което виждате. Имахме удари. До края продължихме да си спазваме стратегията с една храна на дадената въдица и ловим на същото топче, с което храним, без да ги месим. В началото тръгнахме малко трудничко, защото рибите не искаха да се хранят на нашото... Поне така си мислехме, че на сектора не искат да се хранят. Впоследствие се оказа, че дребната риба се храни през деня и като стане около 7 часа вечерта, започва мача с по-големите батковци. И общо дето продължава цяла нощ до сутринта до към 8-9 часа. И за целия излет имаме 2 големи риби, които са извадени през деня. В началото всъщност не в началото, горе-долу вечерта на първия ден, като бяхме тук, започнахме да вкарваме и много малко количество семена просто за цвят в петното, за да може рибите да се ориентират, ако идват отдалеч, да им привличаме вниманието. Оказа се успешна стратегия през нощта, но през деня спирахме изцяло семената, защото се пълнеше с дребни риби. И общо взето това беше нашето структуриране на риболова. Неговите въдици променяхме местата няколко пъти, докато напипаме горе-долу къде се движат рибите, но неговите удари бяха по-редки, но с по-качествени риби. Нали? Когато са по-качествени рибите е нормално да са малко по-редки ударите. Но се получи наистина едно перфектно изживяване за нас. Ако ви харесва това, което виждате, ако се забавлявате заедно с нас, може да ударите един лайк на видеото, да се абонирате за канала. Предстоят нови интересни Приключения. Надяваме се приключения, да. Имаме плани за следващото. Останете с нас, потегляме ние и до нови срещи.